Николова, Кони, Кони при Каскочете. Ви напомним да се абонирате за канала, натискайки червения бутон дясно и да харесате клиповете с различни произведения за слушане. Може да оставите коментари какви произведения бихте желали да качвам, мнения, въпроси относно канала. Кони при Каскочете. Благодаря ви предварително за отделеното време. Вечно приятелство, Ангел Караличев. Старият плъх се измъкна от дупката от зърна се наоколо и се спусна по малката бяла пътечка към брега на голямата река. Стой! Извика му зелената жаба, която стоеше на един мокър камък с отворена уста и чакаше някой муха. Самата влезе в гърлото й. Къде отиваш? Бягам, отвърна плъхът и спря. От кого бягаш? От моята другарка. Защо? Защото е много свъдлива, всеки ден се караме. Днес, когато легнах да подремна, тя ме нападна и ми обскуба най-дългия косъм от мустаците. Нямаме, виж на какво съм заприличал. Нищо ти няма, плъхчо, рече жабата. Ти пък си хубавец. Ама къде бягаш? Навярно си решил да се удавиш. Да не съм луд, ще почакам тук на брега да мине някой параход на товарно жито. Много обичам да ям жито от хамбар. Слушай, предложи жабата. Я остани тук при мене да си поприказваме сладки приказки. Виждам, че с тебе може да станем приятели. Когато ти падне тъга на душата, ще ти пее най-хубавите си песни. Попей ми сега една песен, помоли я плъхът. Жабата скочи във водата, хвана с лапичката си едно коренче, отвори широката си уста и почна. Бре, ке, ке, кекс, квах, квах, бе, ке, ке, кекс, квах, квах. Сетне излезе пак на мокрия камък и вдигна големите си изпъкнали очи към плъха, който стоеше онемялото очудване. Ти си най-голямата певица на света, викна плъхът. Защо не стъпиш в някой опера? Каниха ме, ала аз не приех. Искаш ли да се разходим заедно по брега? Искам, отговори плъхът. Тръгнаха. Жабата говореше бързо като картечница. Разказваше как един щъркел налапал нейния на разделен другар и как тя се спасила, като скочила в реката. Ти си най-сладкодумната жаба на света, заскимтял плъхът. Защо не пишеш стихове и приказки за деца? Пиша във всичките жабешки списания, ще видиш моето име. Навлязоха в градината на водиничаря. Спряха на сянка под един широк тиквен лист. Наблизо едно мъничко птиче дърпаше щовка някаква жилава тревичка. Плъхчо, неочаквано жабата погледна със светнали очи своя другар. Съгласен ли си да се свържеме с тебе за вечни времена? Стига да искаш, прошепна плъхът. Но как ще се свържем? Ще ти кажа. Ей, птиче, обърна се жабата към птичето. Защо ти е жилавата тревичка? Да си закърпя гнездото. Донеси я тука, пък ти ще си намериш друга. Птичето донесе тревичката. А сега какиното свържи с тревичката моята задна лапичка и едното украче на този хубав господин. Вържи здраво. Птичето им свърза краката толкова здраво, колкото може да върже едно птиче. Но щом си отлетя, ето че над градината размаха криле един огромен щъркел. Щъркелът иде, ревна жабата. И слепешката се втурна към брега. Повлече след себе си вързани плъх. Замбукна във водата, гмурна се към подмола и се скри под един подводен камък. Плъхът се удави преди да извика. Помощ! Подир малко, когато щъркелът замина, жабата раздвижи лопатките си и се дигна нагоре. Удавеният плъх плувна над водата. Тъкмо в той време пристигна един гладен гарван и си рече. Тъкмо за ядене, за мене. И като се стрелна към водата, той клъвна стръбно плъха и го понесе нагоре. Вързаната жаба увисна надолу с главата и ревна. Оле, майчице, отидох, клах, клах. Щъркелът, който беше кътснал над воденицата и търсеше гущери, изви око, погледна гарвена и въздъхна. Ето кое се казва да пронижеш с една стрела два заека.